Невероятно е! Там е забранено да ходим. Зимната гора ме викаше. Там има цял друг свят. Представи си едно удивително приключение, в което срещаш някой точно като теб. Крилете ти, те блестят. Всичките тези години. Това означава... Значи ние... Аз съм Зънзън. Аз съм Снежинка. Дисни представя Бих искала да видя твоя свят. приключение твърде голямо за един свят. Те пренебрегнали опасността и прекусили границата. Равновесието между сезоните е нарушено. Скоро долината на феите ще замръзне като зимната гора. Тази година Какво правиш? Опитвам се да спася дървото на прашеца. тайната е само началото. Дисни представя Камбанка и тайната на крилете в кината на 3D от 14 септември.